Терца. Пробва да си отиде вкъщи. Добре, ще отиде. Късно вече. Умре малко. Много си е хубаво, бе, той е с много шоколад. 400 грама шоколад има вътре. То се отпадаче. Да, отпадъче на другия път. Милка. Милка, отпадъче на Милка, 400 грама. Защото видях, че трошихте леки Дедо Коледа там. Той от код беше останал и Дедо Коледа си те служихме, но предимно и от Милката. Казай. Аз. Аз съм. Да. Така съм го разпитам. Вие дадете пържени картофи с сладкиш, с маслини и пиете бири. Да. Спътя. Ах ти мазалото. Това е много червена. 50. Много червената спътя. Как те да ме зачем? Той има 50. Да, то е... Виж? Да, ти ги пратя. Нахване. 50. Аз имах терца, ама не казах спътя. Виж къде? Няма да я казваш на никого. Казах спътя, не видях? И им се смяш от било червено. Червена спътя. Гледай какъв звер е това. Нарочно излезна да ти го снимам да го видиш. Гледай, тук вързваме един телефон и си пускаме какво си искаме. Обаче е много студено и влизам вътре. Стигате толкова за сега, крипче. После пак.